Привет на всички, здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в следващият епизод на Assassin's Creed Valhalla. Продължаваме днес, точно където приключих предишния път. Само че ще видим какво ще следва в играта днес, в днешното епизодче. Ще видим, ще разбереме. Така, миналия път, какво се случи? Миналия път чакайте малко само. Така. Миналия път победихме в битката. Бяхме реално на сватбата на новия крал на източна Англия. Свършихме си там реално мисийката и сега ще се запътиме да видим какво ще се случи тук. Трябваше да докладваме на Рандви какво се случи в източна Англия и че намерихме още един съюзник. Идеята е хубава. Да видим какво ще следва. Желая на всеки един от вас приятно гледане. Да поразцикаме малко. Айде, жени. Holger robbed me, and I demand he be punished. Rob disappointed word. Does the deer rub the stream when she takes a drink? Does a cow rub a field when he crops on sweet grass? Eivor, this matter requires sensitive judgment. Will you? Of course. From the beginning, please. Well now, Aye. there's no excuse too small, I see. Nothing to keep you from coveting that seat, is there? То ще се заяжда с нас и не годува. Work it out for themselves, but that would mean letting go, would it not? Не може да се разправя с това. I will start. I have been falsely accused by this Saxon Philistine. A Philly what? Are you mocking me? Silence, please. I'll hear both of your complaints and render a decision, awarding compensation if needed. Understood? Rowan, tell me your version of these events. As you are aware, Holger and I are neighbors. Near enough that I often catch him at my stables, stealing my Ти да се tools. карат нещо. Borrowing. Нещо спорт. Stealing, borrowing. Тарикатите. My point being, I have always allowed him to use whatever he pleased. I greatly admire your Norse generosity and had hoped to match it. But this morning, Holger stretched the limits of my grace. Entering my stables for their feed, I found my most beautiful, gentle mare stripped of her tail. Bereft, not a strand in sight. I am ashamed to say my natural suspicion drew me to Holger, and how right I was. For when I peered across the lane, there he was. Между другото, уважаеми зрители, трейлърчето, което ви пуснах вчера за една нова яка игричка, която открих. Всъщност тя е безплатна, може да се цъка. Доста ме скефи. Надявам се, че ви е допаднала. Дайте да чуем и то.
me hear your side. Самия комбат, самата графика, самите геройчета вътре в играта, понеже разцъках не много, пробвах я просто игричката, но доста обещаваща, доста ме изкефи. Някой път мога да пусна стримче да разцъкаме. Тя е един вид като на азиатска, японска тематика някаква, с такива геройчета, но наподобява Fortnite. Поне с това мога да свържа. На нея ми най-прилича така. Просто героите са други и реално битките са по-различни. Но подобен стил игричка е и доста обещаваща, доста ме кефи. Много така красиво изглежда. Айде. Ще се разберете ли или няма да се разбирате? My horse looks like a fool, Eivor. No handsomer than a donkey now. You must do something. Do not conflate hair with beauty, Rowan. She remains radiant. Elgifer's hair will grow back in no time. Quiet, both of you. Now listen. Rowan, however daft his approach, Holger meant you no harm and lost you no coin. The horse's hair will grow back. But... And you, Holger. Your habit of borrowing without asking ends today. Apologize to Rowan and greet as friends. This had best be a very good apology. It will Ти да видиш. Няма да се занимаваме цял ден с вас. I do offer my utmost apologies. And to Elgifer, most elegant of bears, I dedicate my finished work. You are respectively a king of men and a queen of horses, and I exalt you. I am sorry. Rowan, does this satisfy you? As much as it can. I accept the apology. Сега ще видим какво следва. Good. Then by Tyr's blessing, let this matter rest. We are done here. Return to your Както homes, казах, please. може някой път да пусна стримче, да ви я покажа за всички, които не я знаят. Понеже за мен беше непозната и ми се стори готина. А относно Assassin's Creed, малко разцъках, уважаеми зрители. Отключих някакви дрежки, тук някакви оръжия по картата. Реално съм отключил някакви места, нови умения. Така, сега, two skill points. Тук това. Тук. Добре. Нови дрежки, ново на метало, но като цяло не са много силни за момента. Малко ресурси и това е общо взето, което съм фармил. Дайте говорим с Рандви. He is quite the character. I almost envy him. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not walk too far with that idea. I need you right where you are. East Anglia is with us. Their king Oswald has pledged his loyalty to us. Освалд е с нас, източна Англия, и вече имаме двама съюзници. Айде. Източна Англия.
King Ceolwulf has sent Ceolbert to Shropshire. He hopes to А сега install дали his ще се elven насочиме към някаква друга посока? Ще I gave разберем. him only a taste of my knowledge. The rest he will need to figure for himself. One more thing. I do not know if you heard, but Sven passed away a short time ago. The poor man slipped away in his bed. Или все още сме... It has been rough on her. Все още She spends сме quite a слаби. lot of Сега time ще with his разберем. burial 101 левел сме, Speak with her, if you have the time. с който трябва да говорим. Добре, бе. А обновява ни се... Разширява ни се гърчето. Сълцето. Така, тук. Няма какво. Дайте ви квестовете. Добре. Тук може да... Я това. Преди да видим картата, тук мисля да се запътиме, да говориме с тая. На Валка при къщата може да правим някакви работи. Сега ще разберем какво е. Какво трябва да правим. Но това май са такива по... кратки мисийки. You are the only father I've ever had. Какво става? Коя си ти? Eivor, it's Sven. Eivor, всичко е He ток. passed while I was away. Tolvi, I'm sorry I wasn't there. No one was. We had planned to brand Tekla's barrels that morning, and we talked about what we might have for supper. And when I went to collect him, he was in his bed, sleeping, I thought. But he was already gone. I'm sure he went in peace. But he went with plans. Things he wanted to do, things he meant to do. His death was so То мъж ли е бил? empty. Да. Not like in our stories. Най-вероятно. What stories do you mean? When we tell stories, the old and wise, they have this calm about them. They know when their end has come and they are ready. Sven wasn't ready, and I wasn't ready either. He was supposed to teach me things. I'm still learning. Everyone looks at me like I will simply carry on his work, as if nothing happened, because they don't know. They don't know I'm not ready. Life may ask more of us than we are prepared to. I was not prepared to lose my parents, but in a Да. flash, they were That must have been punishing. Someone else might have done better than me, or worse. This was the fate woven for me, so I lived. Особено Eivor как ги загуби. И двамата. I Набързо. know Sven believed in you, in your craft, He was the most skilled. and he chose Стягай you. се. You may step up or step. Thank you, Eivor. I need Quest to get home. complete. Be strong, Tolvi, and know that you're valued. Добре. Дайте цъкнем следващото квестче. Investigate. Дайте видиме на Валка къщата. Какво има да инвестигейтваме там? Между другото, няма да пиеме от отварата все още, понеже I can hardly believe it's you. The тук one съм, бе. fated to save my people. That woman seems to know me. Коя си ти, бе? Oh, it's you.
Идите. Valka said we would meet, but I can hardly believe the great Eivor is fated to save my little Isle of Skye. Who are you? Коя сте? Ahead of yourself as always, Edith. Eivor. Идите. Edith is an old friend and a Стара приятелка She contacted me на for Валка. advice. Her people are plagued by nightmares to the point of madness. Добре. I wasn't aware people settled on the Isle of... There are small settlements, but it is a place of passage for many, making it perfect for dreams to wreak havoc. Until now, I've mostly been deciphering if my cousin's feasting on feathers in her dreams means she should marry a farmer or a baker. Тя нещо не е точно. You've lost me again. Edith needs your help. And it's not just her people being... Нуждае се от помощ. As someone deeply in tune with the spirit realm, Какво ще й помагаме на I тая? have also begun to lose sleep. I fear it may spread to our settlement soon. I will investigate, but it is not as if I have experience chasing away bad dreams. There is more. You're not going to like this, Eivor, but I believe somehow Ranvi is involved, perhaps even responsible. Huh? Valka, you've gone really mad this time. Ranvi would never do something like this. Nor could she. She's always here. Няма да се занимавам, според Ever мен. since the nightmare started here, Поне така си I мисля. began asking the spirits for clarity, and a vision came to me. Though it was cloudy, I know what I saw. You will find Ranvi amidst a scene of death on the Isle of Skye. The Така ли? two of you will fight before you are forced Дали? to part ways forever. That just can't be true. Защо така ще се Believing биеме is с your нея, бе? choice. Какви The са тия only way видения? to find the truth and stop the nightmares from spreading is if you go to the Isle of Skye. I must tend to my duties, but Edith can take you when you are ready. So, are you ready? Не. My people can't go without sleep any longer. I'll find out. Да, what's ходим. taking Айде, ще видим и там Whatever, какво ще се случи. whoever it may be. Уважаеми зрители. Isle of Skye. Това нова дестинация или нова локация ще е? Най-вероятно. Да, щом отплаваме с корабчето. Значи сме на някакво ново място. Да, ето. Isle of Skye. И на това островче реално се намира на тая лагер. Добре. Готино, готино. Много готино. Eivor. Самата гледка тук е много яка. Къде ще ни вължи, бе? Here we are, the Май. Isle of Skye. Beautiful, isn't it? Много. Any idea why I should go first? Къде първо трябва да ходим? Investigate Kilter Raglan first. It's where complaints of Къщата. nightmares began. My hut is there too, if you need to find me. Добре, бе. Да свършим малко работа тук по острова. Айде. Почваме. Уважаеми зрители на New Quests. Така, тук нова територия. Къде е тази територия? Isle of Skies. Еми хубаво. Я, тук можем fast travel. Директно, айде, що може. Що може го правиме, как?
Но сме на нова локация при всяко положение. Айде. Тук събираме Thank you. А нови абилитите също отключих. Уважаеми зрители. Мога да правим нови схеми. Така. Стрели имаме. Айде. Ходим от среща. Добре, имаме пристанище. Трябва да попитаме селяните за кошмарите. Hey, you want some meat? Yes, let's have a drink. I need to sleep before my wedding. Can't be far now. Dreams of my ex-lover ruining it to start a fight. Was it a dream or a premonition? No casks here after all. No drink, eh, you festering thrust bucket. I'll Чак see да you говорим back in с... a cell. Is everything all right? Всичко точно ли е? Find the warrior woman with the braid. She is our undoing, stealing our dreams. Брайт. A warrior with a braid. That can't be Ranvi. Where is she? At a church northwest of town. That's all I saw in my dreams. Дали? Find her and please. А защо? Да се биеме с нея. А стига. Дали така ще се развият нещата? Да се биеме с Рандви. Хайде де. Тя някъде насам. Чеме да видим. Няма да ме очудат. Почти нищо да ме очуди в играта, уважаеми зрители. Ако съдим от това как се развиват събитията и в предишните Assassin's Creed, изобщо няма да ме очуди да се биеме с Рандви, да се биеме с нашите познати, деца вика, да са част от мембърите.
да са част от... Мали, тук е много мрачно. И зловещо. Какво става, бе? И със Сигърд няма да ме очуди, ако трябва да се биеме. Както виждате сами, и в Одисей хората, които ги мислихме за приятели, реално бяха част от култа. Бяха под прикритие, така че... Какво е това, уважаеми зрители? Рандви, ти ли си? Касандра. Стига, бе! Не! Аз за какво говоря, уважаеми зрители? То какво се случва? Чакайте, бе! Как така? Касандра от Одисей, какво правиш тука, бе? Не. С нея ли ще трябва да се бие, бе? Стига, аз нямам думи, уважаеми зрители. Вор срещу Касандра. Епична битка. Как Касандра ми беше най-любимият герой от Одисей. Вор от Valhalla. Касандра направихме супер жесток мърсенари. Най-добрия. Най-силния мърсенари в Одисей. Чакайте, моля ли да свалиме качулката? Чакайте, това е все още кът-син, уважаеми зрители. Епична битка. Това не го очаквах. Това не го очаквах. Вор, Касандър е труден противник. Все пак сме я обучили и сме играли с нея. Това ме много кефи. Това е много яко измислено. Да вкарат от Одисей главния герой. There are some things to talk about. Fine, if we must. Катсинче. Добре. So, opponent, do you have a name? Eivor. I take it you're one of the hidden ones. Not exactly. But I admire their work. If you're not going to talk straight, let's go back to fighting. I'm not a hidden one, but I have friends that are. And often my goals align with theirs. I assume the same is true for you. Yes. I've made friends with the hidden ones, and I agree with their goals. And perhaps we might have more in common than we thought. You haven't told me why you're here, after coming all the way from... Откъде идваш и защо си тук? От Гърция! От Кефалония! Да. Спарта. Търси си артефактите. You mean the nightmares? A seer told me that the person I'd find amidst death on this island was causing them. The same one that mistook me for someone named Randvi? Maybe your seer is having an off day. You're telling me you're not responsible for all these bodies? Може и да е. I watched these people tear each other apart out of madness. Тя е способна да ги пръсне всичките. It's the artifact I'm looking for causing all this. Normally I'd be quick to track it down, but this fog is making things difficult. Almost impossible.
If you're so easily blocked by a curse, how do you expect to deal with the realm of spirits and dreams? Curse? Huh. You know the secrets of this land well, then. Do you hear something? Чули нещо? No, no. Не. Listen. Something tells me we should Нещо ми work together. казва, че трябва да работим заедно. The obvious. You want to stop the nightmares, and I want Ти искаш to да спреш кошмарите. Help me get rid of this fog so we can find it. Помогни ми да разчетеме нещата и... I swear to you, I am here to stop them. Да. We can work together. Ще работим заедно. For now. За сега. Стига, уважаеми зрители. Чакай, Касандра. С тебе не сме се виждали от много отдавна. Много тъмно тук. Чакай, какво е това? По-тъмно не може ли да стане? Destroysimos. Go, my eyes. Вори Касандра. Уважаеми зрители. Ко правим са? Ко правим? Касандра! Това не съм го мислил, че ще го има тук. Тук ли трябва да правим нещо? Прокълнатите символи. Като тоя. Или не? Не. Не е точно тоя. Касандра, помагай! Как? You're quite strong. You should know. I had you cornered in that fight just moments ago. And an even stronger ego to match. Not surprising. Тук. Някакви работи. Какво трябва да правим тук? Може би трябва да взривиме. Тук ми трепери джойстика доста. Само че... Тук нямаме такива взривяващи се работи.
Къде са тия символи, че не виждам? Show me. Тук има някакви работи. Нашия приятел не вижда нищо. Конкретно. О, фок. Хубаво да ама. Добре, бе. Как да го... Касандра, ако обичаш... Thank you. Голямото лутане, уважаеми зрители. То ще съмне. Да мога да виждаме по-добре. Че иначе... Тия тук са избити тежко. Добре, църквата... Тук ми трепери джойстика.
Но ще трябва да влеземе тук. Тук няма такива взривяващи се работи. Нали? Не. Тук е някакви магийки това. И ни става лошо. Касандра. Сори, ама с чуда. Какво трябва да направим? Добре. Вече мисля, че ще го направим. Аре де. Ай, слизи долу, а? Отиваме надолу. What an interesting church. In all my travels, I've never seen one quite like this. Are you here to see the sights or get rid of this fog? I have to take in what I can. It's not as if I plan to stay long. Добре. Тук има някакви вещерски работи. Айде. Касандра. Тук има капан. Взехме материал. Давай, да. Как е? Сандра.
Добре, де. И какъв е смисъл? Тук не сванах работата. Че слязохме долу. Това са някакви халюцинации, уважаеми зрители. Не, тук е дедент. Не виждам. Сатас. Добре. Тук, уважаеми зрители, нищо не го сващам това нещо. Само че не мога да скачиме. Добре. Сандра. Чакай. Това ще го вземем. И ще го сложим там, за да го взривиме. Така. В този мрак Касандра не подсказва нищо. Айде. Nice work. The curse is fading. It'll be much easier to find the artifact now. Glad I let you tag along to help. I did most of the work. Айде. You're getting on my nerves, you know. These close quarters probably aren't helping. Let's find a way out. Да намерим пътя навън. Айде. Ето тук най-вероятно. Айде! Тук малко лутане имаше, уважаеми зрители, но като цяло... Better take them out before they take... Watch my back.
Касандра! Това е всичко халюцинация най-вероятно. Пръсва ги. Касандра ги пръсва. Тя е жестока. Все пак е миналия асасинс, който играехме, уважаеми зрители. Много яко. Това е много ключово. Днешния епизод. Уважаеми зрители, имаме едно запитване. Коя от двете ви по-кефи? Евор или Касандра? The artifact is an object of great power, left here by old gods. Left on this island, it could wreak havoc on the world. Why aren't we under whatever spell or curse this artifact seems to have placed over everyone else? It is difficult to explain, but artifacts like this can affect people differently. Many are corrupted by them. Perhaps we are of a similar strength. But even if we're not having nightmares, we should still be wary of its power. How exactly are you planning to track it down? Leave that to me. Finding these artifacts has been my calling for some time now. Тя ще ги търси. I've developed a knack for tracking them down. With the aura gone, it should be even easier to find. If this artifact is ancient and was left here who knows how long ago, why is it suddenly causing problems now? Loki got bored? So serious. Truthfully, I'm not sure. These artifacts can be activated. Maybe someone tampered with it. After all, many are drawn to its powers. It tempts them. Let's not waste time. What's our next move? Now that this fog is gone, I should be able to better track the artifact's location. Before that, though, I'm going to take another look around the church. See what I can learn of these foreign lands. Meet me in Topta? It'll take more than studying one church to become familiar with this island. But fine. We'll meet again soon. Айде ще се видим скоро с Касандра, уважаеми зрители. Quest complete. Мале. Аз това не го очаквах. Нощ и ден. Дайте ходим тук с кончето да се активираме. Fast travel все пак. Полезно е да имаме fast travel. Тук някаква е много красивата природа. Тук на скалата сме отгоре. Да срещнем Касандра. Топхта. А къде е това? Хайде. Айде, уважаеми зрители. Тук. Добре. Two skill points. Two skill points.
Айде тук. Да се отключва още. Добре, уважаеми зрители. Боц. Так. Така. Айде. Отиваме да се срещнем с Касандра в другата локация. Тук насам. Гледай си работата, тариката. Деня и нощта. Нощ и ден. Тук на 300 метра. Касандра не е спряла да обикаля. От древна Гърция, гръцките острови, чак до Англия. Не мога да й се доверя напълно. Това казва Евор. Как бе, Касандра е наш човек. Ето я. Took you long enough. I was beginning to think all this talk of gods and nightmares might have scared you off. I said I would come. За всички, които не са гледали Одисей, може да го проверите в моят канал, уважаеми зрители. Assassin's Creed Одисей с Касандра беше жестока игричка. Препоръчвам на всеки един от вас. Жестока история. Сега сме в процес да разберем каква е историята и на Евор. I take it you've been hunting these artifacts for a long time now. Yes, quite some time. What led you to this? Strangely enough, a vacation gone horribly wrong. Now it has become a destiny of sorts. What exactly are we going to do with this artifact once we find it? I will take it far away from this island for safekeeping. To a place where no one can maliciously wield its power. Power? So it's a weapon of some kind? In the wrong hands, it is. The kind of weapon that should never Дали с Касандра ще ни даде ново оръжие? That sounds like a sentiment spoken by someone too weak to wield its power. It might sound strange to you, but trust me, its power is not to be taken lightly. The survival of your world depends on that. Stonehenge. Somehow this stone formation will bring us closer to the artifact. I think it's a riddle of some kind. Well, of course it is. Since you're clearly an expert at playing with Тук има rocks. някакъв символ. Get to solving it then. Тук имаме.
What do you see, Sunan? Добре. Тук. Така. Касандра, къде отиде, бе? Дай това чест, така. Ето тук са символи колкото искаш. Но... трябва да ги гледаме под определен ъгъл. За да... къде трябва да ги гледаме е въпроса. Аз тая. Касандра! Ако обичаш... Тук. Има някакви работи. Не. Може би по-насам. Не. Не. Не от тук. Да не би да ходим при Касандра, я да видим. От тук. My eyes, Sunan. Тук имаме някакъв... Не. От тук? Най-вероятно.
Еми така, нещо. Нищо не се получава така. Като го... Тук се наслагва един символ. Да, добре. Значи, може и от по-близко. Добре. One skill point. Ще говорим с Касандра как. Айде. Какво стана, бе? It looks like the Isle of Skye, but there are several markings on it. Това карта ли е? Could it? No, it couldn't be. A map? Може би да. I didn't feel the need to state the obvious. So, what are the markings? There are several triangles and one X not too far from here. Така. What are we waiting for? X marks the spot. Отиваме към Хикса ли, бе? А? So, do you just spend your days attacking strange women in graveyards, or do you have other duties? I take care of my people. Точно We have така. a settlement, Ravensthorpe. Имаме... Must be nice. I've traveled alone for what? Значи, добре си дошла, ако искаш да се присъединиш към нашия клан. Касандра, да ни помагаш, като със сигурност знам, че си жесток войн, така че едно такова попълнение, уважаеми зрители, ще е доста ползотворно. Икар. Eagles are too. Godly? Gaudy. Добре. Икар го знаеме. Вижте как има... Тя ще разкаже, но ние вече знаеме. Икарус. По-добре стойте кротки, тарикати. You're quiet. Not thinking of throwing another axe at my head, are you? No. Някакъв двиган. Тук ни видя. No, I'm just not compelled to fill silence like you are. Good. That fight took a lot out of me. Not sure I'm ready for a second. You kept me on my toes as well. Was that a compliment? Някакви привидения, уважаеми зрители. Тук бос файт ли ще има? There's nothing here. Stand right here. Why? Can't you trust me? Or at least pretend to, so this goes faster? Fine. How did you know? Lots of practice.
Много практика. Къде си? Касандра, ще помагам как? Айде, оставете Касандра на мира. Айде, Касандра, просвай го, вижте как се... Аз ще ти помогна, бе. Нали сме френдове? Айде, чао. Thank you. Айде. I've seen this before. We'll need shards. Къде си го виждал това? Place on this pedestal. That should open. No. We need to talk. Трябва да поговорим. Тези хора ни... Вече ти казах. Артефактът ги прави да поудеят. Касандра. Обясни, Эйвор. Fine. We've come this far together. I trust you have good intentions. Thank you. And if you say you're not hiding anything, I believe you. There's a chance that my arrival on the Isle of Skye might be what activated the artifact's powers. But it's not certain. And even if it's true, that's all the more reason for me to remove it. No! That's all the more reason for you to leave, so I can remove it myself. You've done enough. I can't trust you, Cassandra. You have no idea what you'd be dealing with. You need my help. I know what I must do from here. And if those men are after you, it'll be even easier for me to continue by myself. Eivor, please! The powers of this artifact are unlike anything you've seen. Добре. Nothing is too powerful for me. Besides, I'm sure I'll make better use of this weapon than you. Fine. I've had enough of you anyway. You're impossible. You're too brash, Eivor. And it will undo you. I still need to find all the shards before I can open the door. Better get going. Мале. Вижте колко много мисийки има, уважаеми зрители. 5 броя. 5 броя на 5 различни точки от острова. Най-близката е тук на 200 метра. Така. Добре. Дайте излезем от тук. Добре. Уважаеми зрители, тук ще сложа край на днешният епизод на Assassin's Creed Valhalla. Аз не очаквах, просто съм много впечатлен. Изобщо не очаквах, че ще срещнем Касандра. Аз много приятно изненадан останах. Много приятна изненада беше това нещо, че имаме възможност да я видиме тук
в тая игра. Така. И следващия път ще продължиме. Имаме 5 локации тук, които реално да гониме, да минаваме. Но това ще се случи следващия път, в следващото епизодче на Valhalla. Ако днешният клип ви е харесал, цъкнете лайк, абонирайте се за моят канал и ще се видим много скоро в следващото епизодче. Това беше всичко от мен. Чао, чао!